А, Здравейте хора! Правим различни чаленджи, предизвикателство, да видим дали ни се получават и дали ще успеем да направим Victory Royale. Честа първи? То няма. То няма. Shit. Добре, аз качам ето тук. Син чест! Син чест! Сериозно, има Какво? спалнат син чест. Не! Не! Нищо, спокойно, тук има нормален. Мразя. Тук падна. Меч и помпа, добре. Лилава помпа и меч, супер. Наистина ли? Алекс, аз не знам дали да отварям 6 още. Или Как да изчакам. решиш? Чай да отворя честа по инерция. Такова, но е. Къде ще има хубав 6? Еми, ако намериш тези сините, принципно, ето тук има два син, не знам. Знам едно място ето тука и ето тука. Само че те Аха, са да, двете там неща. се спалнат. Уникален лут. Каква? Стига де! Някой вече го е лутнал! Някъде другаде. Добре, имам 4-4, сгазен. Сгазен отново. Сгазен отново. Да. Стаси, умирам. На 9 кръв съм. Добре, ще си го дам. Стаси, в момента ме целят Алекс, с такива... аз убих единия. На по-хубаво място с около 10. Стаси, умрях. Как си Всеки умрял? момент ще умра. В момента Ами, няма бягам. лъжа. Всеки момент Ще ще умра. умра. Двама бяха и ме спамят много тежко. Казах ти влизаш в моите кола, Алекс. Добре, нова кола, супер. Влизай. Прекалено много бързина. Алекс, това заболя. Алекс, помощ. Помогни ми. Хамалака, тамакала, пантала, камала. Аз съм... Едина го нокнах с колата, добре. Дай мен вече ме боли. Алекс, трябва ми помощ. Не казвам моля те помощ, трябва ми помощ. Чакай малко. О-о. Ще ми гръмнат колата. Гръмнаха ми колата! Гръмнаха ми... Добре, намерих си друга. Бягам с другата. Алекс, си. Добре, време е за втори опит, в който ще се опитаме да кацнем там. И да вземем сейфа. Да го оцелим място, защото ако не го оцелим, много лошо. Първото място е тук, той не е тук. Вземем оръжие за колкото на защитим. Ау. Добре, този е тука. Моля те, трябва да го убия. Уоу! Бро, трябва да се върна да се хилна. Така. Хилваме се. Така. Защо не му се като? Добре, човек. Така да скрием тук да го издебнем. Готово. Дед. Добре, тук има човек. Чакай, че